Тази седмица в резиденция Бояна се състоя едно от най-значимите модни събития, а именно представянето на алманаха на българската мода. Разбира се, и ние бяхме там. И ето какво видяхме. На вечерието на едни от най-хубавите християнски празници се проведе благотворителната премиера на алманах на българската мода 2009 под патронажа на първата дама, госпожа Зорка Първанова. В предварителен търг чрез наддаване бяха разпродадени първите три официално номерирани и подписани от автора, професор Любомир Стойков, екземпляра от книгата. Събраните средства ще бъдат предназначени за децата в неравностойно социално положение от дом Свети Иван Рилски, както и за подпомагане на висшето образование и обучение у нас. Вечерта продължи с красиво ревю спектакъл. Любителите на модата можеха да се насладят на няколко колекции на различни дизайнери, от бельото през ежедневните туалети до вечерните, като в никакъв случай не трябва да забравяме и аксесуарите. Преди няколко минутки ви показахме една малка част от представянето на алманаха на българската мода. Сега отново ще се върнем в резиденция Бояна, но ще ви запознаем по-отблизо с вижданията на дизайнерите в официалните туалети. При официалните туалети дизайнерите отново залагат на класиката. Цветовете на роклите са по-сдържани и сериозни от обичайните. Въпреки това, класическото черно и актуалното за сезона синьо изгряват с нова сила, освежени от панделки, кристали и изкусни молажи с материята. В тъмните нюанси има много детайли, които ги правят закачливи и интересни. Органза нашита с миниатюрни парца, различни дантелени бродерии, кристали и екстравагантни варианти на връхни дрехи към моделите са елементите, които разнообразяват черното, вдъхвайки му нов живот. Съчетанието на черно и бяло отново ни препраща към класиката, но интерпретирана по коренно различен начин. Подобна е и съдбата на другия актуален цвят за сезона – синьото. Съчетанието на синьо и черно, преливането на нюанси от тюркуазено до морско синьо му придават изтънченост и блясък. Изящни златни акценти от дантела завършват стилното лустро на туалетите. Кройките нежно подчертават линията на женското тяло, а умелите срязвания в корсетите отдават дължимото на съблазнителните му извивки.